Мустанки Entertainment Group и Coral Pictures представят Жан-Карло Симанкас, Карлос Камара, Марсело Сесан, Айлин Абат и Алваро Верси в телевизионния сериал от Венецуела «Богато момиче» по идея на Валентина Парага. Сценарии Соня Нобре де Мео, Хермана Понте и Рене Калканьо. Трети епизод. Слушай, категорично не. Не. Майко. Ами всичко е наред, но... Той е прав. Извинете ме, ще тръгвам. Не се тревожете за мен. Извинете. Не те разбирам. Ти не си такъв човек. Имаш голямо сърце. Внимавай, татко. Знаеш какво цели. Млъкни, ти си още малка. Татко, вярно, че съм правил много гафове. Цар съм на гафовете. Но имам и някои добри страни. Не ми викай. Знаеш, че е така. Знам... Само, че си безсрамник и негодник и че не си порядъчен човек. Това знам. За Бога, татко. Защо продължаваш да ме обиждаш? Защо си толкова злопаметен? Защо не си спомниш добрите ми дела? Разбира се, че ги помним, сине. Но сега случаят е друг. Сега е въпрос на... Въпрос на милосърдие, майко. Въпрос на чест. Каквато семейство Могойон притежава в излишък. Не помниш ли как доведох Патан? Не се ли превърна в домашния ни любимец? Кажи де. Да, да, разбира се. А как отгледахме тази своенравна котка? О, да, също както и теб. Ами когато дойдох за пръв път Сакика? Или когато доведох Владимир? Чакай малко. Владимир е друг случай. Владимир беше... Уличен гамен, татко. Забрави ли какъв бях? Крадец. Той беше чужд човек, татко. Когато прекрачи прага ни, Влади беше чужд човек. А какъв е сега? Могойон, като всички нас. Тогава защо не ми се довериш? Вече съм ти доказал, че може да съм всякакъв. Но преди да доведа някого, се уверявам, че е добър. Също като това момиче. Тя е порядъчна. Знаеш го добре, порядъчна е. Знаех си, че ще ви разметне сърцата. Изпълних задачата си. Ти си отново у дома. Почини си добре, пий ни един коняк и поспи. Заслужаваш го. Да, ваната и коняка бях планирал. Но почивката... Как да заспя, като знам, че дъщеря ми може да е в ръцете на онзи? Не. Престани да се самоизмъчваш с тази мисъл. Казах ти, че Хоакин не е отвлякал Патрисия. А и да беше, не би сторил нищо зло. Трябва да си отдъхнеш, отпусни се. Дъщеря ти скоро ще се обади. Добре, тази история ще бъде просто един лош сън. Надявам се. Дано. Ще тръгвам, защото и аз се нуждая от почивка. Разбира се, Наталия. Прости ми.
Нямам думи да ти благодаря за всичко, което направи за мен. Задължен съм ти. Много ти благодаря. За мен беше удоволствие. Но ще дойде време да ми се отплатиш. Прости ми. Нямах такова намерение. Но аз имах. Чао. Чао. Виж, ти направи всичко възможно да ми помогнеш. Не ме успокоявай, красавице. Не можах да убедя собственото си семейство да ти разреши да останеш, докато не си възвърнеш памета. Провалих се. Може би вината е моя. Сигурно не ме харесвате ли? Не знам, но явно смятат, че не съм добър човек. Не е така. Лицето ти ми подсказва, че си много добра. Искам да кажа, че си изключителна жена. Тоест, изключителен човек, разбираш ли ме? Кажи. Чакай, ще ти обясня. Все едно се разхождам по улицата и чувам шума на двигател. Автомобилен двигател. И понеже съм добър механик, хората казват, че Ангел Могойон е страхотен механик. И аз си мисля, какъв прекрасен двигател. Движи леко, в отлично състояние, звучи добре, а дори не съм видял колата. Разбираш ли? Кажи. Какво означава това, че ме смяташ за двигател? Или че съм в изправност? Не, нищо подобно. Искам да кажа, че разпознавам добрия двигател и без да съм го видял. И че разпознавам добрия човек и без да съм го познал. А ти? Ти си порядъчна жена. Истинска дама. Никой не ми го е казвал. Сигурно, защото си обградена от безчувствени тапаци. Но аз имам вътрешно чувство. И какво е то? Не ми ли вярваш? А защо да ми вярваш, като и близките ми вече ми няма доверие? Сигурно ме мислиш за кварталния Казанова и смяташ, че те свалям, но не е така. Слушай, може да съм всякакъв, но никога не хитрувам. Когато харесам една жена, казвам и го направо. И чакам. Какво чакаш? Нямам понятие. В момента не чакам нищо. Това е много странно. Много. Твърде много, нали? Работата е там, че не знам какво става с мен. Ти знаеш ли? Трябва да тръгвам. Да. Не. Как? Чакай да направим така. Ще кажа на баща ми, че си тръгваш и че ще те откарам. Знаеш много добре, че не одобрявам това, което е направил Ангел Кустодио, но би трябвало да помислиш, че... Да. То е... Точно така. Синът ни е ненаситен, Маргарита. Не е вярно. От възрастта му е. Ще олегне. Добре ще е да олегне колкото се може по-скоро. Че с този спин... Защо ме гледаш така? Ами момичето? Какво ще го правим? Простете, че ви прекъсвам разговора, но момичето си тръгва и аз ще го закарам. Да. А докъде ще го закараш, като нищо не помни? Не знам, татко. Докъдето иде. Сигурно до стария дом на Влади. До моста? Да. Нищо подобно, Ангел Кустодио. Добре. От мен да мине. Момичето остава. Страхотно!
Защо ме гледаш така? Другите може и да си успяла да заблудиш, мила моя, но не и мен. Убедена съм, че се преструваш. Убедена съм. Защо да се преструвам? Нямаш представа колко е ужасно да загубиш паметта си. Да не знаеш коя си, откъде идваш. А най-лошото е, че живея в страх, без да разбирам защо. Много ще съм ти задължена, ако разбереш коя съм. Не си прави илюзии, скъпа. Щом съм решила да разбера коя си, значи ще те разоблича. Ще сваля маската от лицето ти. Сигурна съм, че Сън Хел сте съчинили тази история само за да бъдете заедно. От него може да се очаква всичко. Довиждане, мила. Имам клиент. Госпожица Патрисия? Такъв си е баща ми. Дава си вид на безсърдечен, държи се като безсърдечен, но накрая се оказва, че има златно сърце. Чакай, момент. Спри малко. Не се размеквам лесно и се съгласих момичето да остане само защото... Скъпи, той нямаше нищо лошо предвид, искаше да каже, че си добър по душа. Да, майко, вие двамата сте самата доброта. Покровители сте на бедните и самотните. Ще ида да кажа на момичето. Тя седи там и се самосъжалява. Нека да й кажа, моля ви. Чакай. Спри, Анхел Кустодио, по-спокойно. Сега пък какво има, татко? Какво ли? Преди да излезеш и да обявиш победата си над мен, ще се наложи да изслушаш част от правилата ми. И ако нарушиш някое от тях, дори само на ум, ще свършиш в най-близката болница. Разбираш ли ме? Ясен ли съм? Дали са ни видели? Не знам. Как разбра, че съм тук? Нищо не знаех, госпожице Патрисия. Просто носех супа на Маргарита. Нали сме съседки? А вие какво правите тук? Аз ли? Да. Това е дълга история и сега не мога да ти я разкажа. Но ти ми кажи, как са всички вкъщи? Татко, как понесе случката в църквата? Зле ли? Иска ли му се да ме убие? Русалия? Как иска да ме убие? Лека по лека или с един изстрел? Просто иска да ме убие, ясно. Горкият сигурно ме търси и се безпокои за мен. Даде ли му документите, както те помолих? Да, госпожице. И той веднага тръгна към дома на господин Ириарте. Не знам какво са му казали там, но се върна още по-разтревожен. Смята, че са ви сторили нещо или че сте ранена. Виж какво ми направиха. Какво? Трябва да се превърже. Да вървим. От вас ще повикаме лекар. Хайде, да тръгваме. Не. Кой ти е казал, че искам да се връщам в къщи? Моля? Красавице! Къде ли отишла? Красавице! Излез от скривалището си, защото имам чудесни новини за теб. Красавице! Мануела, да знаеш къде е красавицата? Нямам представа. Беше там. Добре. Красавице! Госпожице, не можете да останете тук. Вашите се тревожат, баща ви не се храни, не спи. Трябва да се приберете вкъщи, не можете да останете тук. Стига си ме получавала, Русалия. Знам какво върша. Слушай, ако се върна, медиите ще ме унищожат. Ще искате интервюта, ще трябва да търпя киселата физиономия на татко, гнева на Хоакин, упреците на мама Гия и като капак на всичко, припадъците на Леля Копелия. Не, без мен. По-добре да остана у Могуйон, където се чувствам добре. Кратка почивка сред бедняците. Стига, Русалия, не се мръщи. Когато напуснах дома на тези бедни хорица, ще им изпратят тлъст чек, за да им се отблагодаря. За гостоприемството, това е. Такава съм си, не ми покотнението ти, Русалия. Дете ищини. Престани да ме гледаш така, не ми е приятно. Освен това, нека ти припомня, че ти си просто секретарка на баща ми. Ти си само една секретарка. Ясно ли ти е?
Ти си никоя. Русалия? Русалия, още не съм свършила. Глуха ли си? Глуха ли си? Извинете, госпожице Патрисия, но нали казахте, че съм никоя? Русалия? Русалия, къде отиваш? У вас. Защото тази никоя трябва да каже на някого, че сте добре. Няма да ме издадеш. Точно това ще направя. Забранявам ти. Защо? Русалия, ще кажеш ли на баща ми? Разбира се, госпожице, разбира се. А на семейство Могуйон? Вижте, госпожице, и бедняците имат право да знаят истината. Освен това, те са единствените ми приятели и не желая никой да им се подиграва. За Бога, Русалия, не знаех, че си такава. Непреклонна и без чувство за хумор. Слушайте, госпожице, не виждам нищо смешно в това, което правите напоследък. Не. Да, да, права си. Прости ми. Наистина не е смешно. Зарязах Хоакин и Риарте, за да му дам урок. И случайно се запознах с семейство Могуйон, които са много добри хора. За Бога, Русалия. Русалия, прости ми. Искам да кажа, ти ме познаваш. И толкова сериозна и непреклонна, че ме караш да губя търпение. Отпусни се и си гледай живота. Какво? Не. Русалия. Кажете. Искам да те помоля за една много голяма услуга. Каква? Русалия, да запазиш тайната ми. Поне докато нещата се оталожат. За около седмица или 5 дни, обещавам ти, кълна ти се, че после ще кажа истината на близките си и на твоите приятели. Умолявам те. Умолявам те, Русалия. Не знам, госпожице Патрисия. Не мисля, че постъпвате правилно, но вие си знаете. Вие си знаете. Русалия, Русалия, няма да съжаляваш. Толкова съм щастлива, благодаря ти. За какво да съжалявам? Щастлива съм. Благодаря ти. Не може да изчезне просто така. Без обяснение. Как така не знаеш къде е красавицата? Казах ти, че беше там, но като се обърнах, вече я нямаш. Ама, че си досаден. Адски досаден си. Синко, момичето не е нито в банята, нито в някоя от стаите. Какво ли се е случило? Сетих се, сигурно си я върнала памета и отпрашила към къщи. И като те види, не те познавам, Анхел Костодио. Майко, знаеш ли какво са пуснали на рибния пазар? Сьомга, съвсем прясна. Случайно да сте виждали красавицата ми? Красавицата ми, прекаляваш, братле. Пристани. Като тръгвахме, беше вътре. Ужасно. Майко, какво е онова жълто нещо там? Ето ме и мен. За Бога, къде беше красавица? Разтревожихме се. Излязох да се поразходя, да видя дали няма да познае нещо в квартала, но... Нищо ли? Съвсем нищо, нямам представа къде съм. Така ли? В Береда де Коче, федерален окръг Каракас, Венецуела, Южна Америка, планетата Земя, Слънчевата система, Млечния път. Ако искаш, ще ти го напиша на хартия, да не губиш повече време, госпожице. Ама, че сте глупави. А и тебе си те бива. Какво е, майко? Стига вече. Нещо лошо ли сторих? Съвсем не, скъпа. Не обръщай внимание на Мануела. Тя си е такава. Имам новина за теб. Да, татко каза да. Такъв си е той. Оставаш тук, докато не си възвърнеш памета или докато искаш. Чудесно! Русалия, о, момиче, покрий се, имай малко свян. Аз съм си в стаята, мамо, и ти влизаш без да чукаш. Не отговаряй така на майка си. Човек и насаме трябва да пази благоприличие. Може ли да попитам, какво толкова правил съседката? Да не си чакала да изяде супата, за да ти каже дали й харесва? Пак ли ще излизаш? Защо си сложила този пръстен? Защо?
Още ли ще се парфюмираш? Русалия, тебе питам. Къде отиваш? У семейство е Чегарай, майко. В неделя? Да, в неделя. За Бога! Няма ли да уважиш поне деня на Господа? Русалия, умолявам те да останеш у дома. Ето пак. Астмата ми се обажда. Не мога да дишам. Русалия, така ли ще ме оставиш? Ето, мамо, вземи го, ако се наложи. Изпий сиропа. Това е телефонът на Могуйон. Легни си и си почивай. Скоро ще се върна. Скоро. Звени се. Все такъв момент ще изберат. Докато се любя, когато съм с маска на лицето си или се готвя да вляза във ваната. Идвам. Идвам. Ти? Толкова рано? Рано е за тези, които нощес не са си лягали, Наталия. Я ми кажи, да не си се превърнала в сянка на Ечегарай. Кого мамиш? Него или мен? Какво има, Чейто? Хайде, залавай се за работа. Доста парички сме вложили в това, за да го оставим да се скапе. Така ли? Забрави ли кой се изтърка ногтите от лъскане? Хубавите неща трябва да се лъскат всеки ден, за да не потъмняват. Да, така е. Дай лапа. Нали ти казах, Влади? На едно мнение сме. Хубавите неща трябва да се лъскат. Тогава какво правят тук, защо чисте влекачи? Би трябвало да се возя в лъскав автомобил с лампа, който да осветява лампазите ми. Да, но докато не станеш звезда, ще лъскаш. Бачкай тук и ще развиеш страхотни бицепси. Ето го. Ето го, Влади. Златният шанс. Нали ти казах? Нали ти казах, че ще ми се усмихне щастието? Казах ти. Това е. Боже мой, най-после. Дойде и моят ред. Най-после. Най-после. Какво? Как можеш да пишеш в такъв съдбоносен миг? Забила си нос в тази старовремска книга, когато аз съм на прага на новия живот. Изключителен момент. Чети. Чети тук. Прочети и ще разбереш. Ще разбереш. Гледай. Виж какво пише. Прослушване. Младежи и девойки. Експериментална трупа Сентурион. Не съм чувала за нея. Но я има. Не го ли прочете? Експериментална трупа. Хайде, ставай. Да си изберем дрехи за утре. Трябва да изглеждаме страхотно, изключително, неземно, уникално. Да тръгваме. Къде? Забрави ли в каква беда сме? Дори не се сещаш за Патрисия. Не се сещаш за нея. Добре, де. Сещам се. Мисля за нея, но това не решава проблема. Така че избери какво ще носиш утре, за да можеш бъдеще да казваш, че си присъствала на раждането на суперзвезда. Новата богиня на драматичното изкуство. Афродита Боланьо. Ужас! Боланьо звучи ужасно, нали? Хоакин, скъпи, разговорът ни за предателството е твърде интересен, но тази маска трябва да престои не повече от 20 минути. Аз вече 40 слушам обвиненията ти, че съм се превърнала в Мата Хари. Да, Наталия.
Това е чудесен пример колко вредно за здравето е предателството. В случая, скъпа моя, аз съм на страната на французите. Бизнесът и интересът преди всичко. А Аурелио Ечегарай е на страната на немците. Чувства и любов. Така ти напомням как свършва тъжната история на Матахари. Сериозно ли говориш? Да не би да ревнуваш от Аурелио? Не ставай смешна. Не ми пука за връзките ти. Но ме чуй добре, скъпа. Не позволявам на партньорите си да сключват сделки с враговете ми. Разбираш ли ме? А и ти имаш една голяма слабост. Сексът. Ти си подлец. Да, знам. Нищожество, нищожество, пусни ме. И това знам, скъпа. Но съм и страхотен партньор, докато не ме предадат. Сега те оставям. Но си помисли добре, на чия страна си. Ще ти бъда благодарен за всичко, което успееш да направиш. Да. Патрисия от малка е вървяла срещу течението. Да. Но ако се абстрахираме от характера й, тя винаги ми е била слабост. Добре, ще ти бъда признателен. Благодаря ти. О, Фабиола. Да знаеш колко си ми нужна. Докато беше жива, всичко вървеше добре. Влез. Господине Чегарай, много съжалявам. Не можах да дойда по-бързо, забавих се. Прощавайте. Какво вие? Как сте? Какво вие? Седнете спокойно. Какво правите? Обаждам се на лекаря, какво друго? Не безпокойте Игнасио за такава дърболия. От язвата е. Обикновена язва. На 12-то пръсника. Не е обикновена, господине. Мисля, че трябва да повикаме лекар. Не изглеждате добре. Затворете телефона. Затворете го. Казах ви. Как да се чувствам добре, Русалия? След като не знам къде е дъщеря ми. Жива ли е? Или се е хвърлили в някоя пропаст? Как да съм добре? Моля ви, оставете ме сам. Направете ми тази услуга. Съжалявам, господине. Няма да ви оставя сам в това състояние. А и дъщеря ви е добре. Жива и здраве. Жива и здраве. Откъде знаете? Русалия, моля ви, виждали ли сте Патрисия? Говорили ли сте с нея? Нещо да ви е казала? Моля ви, Русалия, отговорете ми. Не е много подходяща, но нямам друга красавица. Не се безпокой, ще ми стане. Не се съмнявам. Имаш всичко необходимо. Благодаря ти, Анхел. Не знам как да ти се отплатя за това, което стори за мен. Стига ми и една от фаталните ти усмивки.
Изкъпи се, за да станеш още по-хубава, защото може би имам изненада за теб. Наистина ли, каква е? Няма да ти кажа. Нека да изненада. Ангел Кустодио. Слушай. Не се шегувах за болницата. Твой интерес е да не забравяш правило номер едно. Стой надалеч от тази стая. Поне на 20 метра. Ясно ли е? Слушам, господине. Разрешете? Казвай каквото знаеш. Шефът иска да го чуе. Добре, всичко ще призная, само ме свалете. Говори. Добре. Спусни го, Макана. Макана. Спусни го. Хайде. Говори. Темето ми започва да се поти, а това не ми харесва. Добре. Видях някакъв син влекач. Най-обикновен. А, значи си спомняш. Виждал си го, така ли? Спомни си. Трябват ни подробности. Подробности ли ще ви ги дам? Казвай бързо, защото главата на шефа почна да се поти. Помня, че отпред имаше рога. Целият влекач приличаше на бик. Бик, вярно. Бях забравил, бик. Опако, виждаш ли, че помниш, а? Долу! Трябва да се обадим на шефа. Ще се зарадва, че сме попаднали на следа. Макана, някой ден ще се превърнеш в пастел за рисуване. Шефът не обича следи. Той иска факти, разбираш ли? Факти! Да видим какво още ще изкопчим. Хайде! Ей, умнико! Изпей си песента до край, че се уморих. Хайде! Хайде, говори! Говори! Патрисио се е свързала с вас? Господин, аз... Кажете ми, моля ви, откъде знаете, че е добре? Ами, сънувах я. Да, сънувах я. Сънували сте я? Било е само сън. За миг ме озари... Надежда. Не бива да я губите. Уверявам ви, че Патрисия е добре. Добре е. Русалия, потърсете друг лек за язвата ми. Един сън не е достатъчен. Сънували сте я. Обадете се на господин Суарес. Кажете му, че тръгвам. На господин Суарес ли? В телевизията ли отивате? Защо? Защо отивате? За да го помоля да покажат снимката на Патрисия. Само така ще я намерим. Ако има амнезия. Татко, какво го е прихванало? Все пее. Да не го е охапала мачача. Що за насекомо е това? Беше доста популярно преди години. Казват, че подлудявало мъжете. И че само жена можела да ги излекува. О, татко! Грешиш, татко. Много жени в неговия случай. Хайде, смейте се. Смейте се.
Наистина ме е ухапало нещо, но не насекомо. То ме ухапа, когато бях малък. А това е друго. Нарича се щастие. И не е насекомо, а птичка. Ей толкова мъничка. Жълта и изящна. Ухапа ли те? Почваш да пееш и да танцуваш. Нали? Ангел! Ангел, любов моя, само ти можеш да ми помогнеш. Значи ти си разляла супата, изцапали се? Не, не много. Но трябваше да се преоблека. Айде изтичам до семейство Ечегарай, при шефа ми. Да, до Ечегарай. Доста беди ги сполетяха напоследък. Да, много беди. Русалия? Добре ли си? Да, защо? Не знам. Викаш като глуха бабичка. Ами, не. Всъщност съм настинала. Не дочувам с едното ухо и затова викам. Та да ти кажа, Маргарита... Бащата на момичето, шефът ми, е много притеснен от изчезването й. Днес занесе снимката на един приятел да я покажат по телевизията. Така все някой ще я разпознае. Да, ще я разпознае. Знаеш ли какво мисля? Тези богати госпожички вършат само лодории. Така е. А като заговорихме за това, и у нас стана нещо странно. Нали знаеш за рождения ден на Могойон? Ангел доведе някакво момиче, което едва не изнасилили. Страда от амнезия. Не помни дори името си. Нищичко не помни. Искаш ли да ви запознае? Не, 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 Маргарита. Трябва да си ходя. Майка ми има астматичен пристъп. А кафето? Ще го оставим за друг път. Тогава ще ме запознаеш с момичето. Чао. Спаси ме, мъжът ми едва не ме преби. Сграбче ме за косата и за малко да ме завърже за леглото. Може би е имало защо. Джослин, пусни ме. Не искам да си имам проблеми с него. Чули? Но, любов моя, разбери ме, че обичам само теб. Не ми пука за мъжа ми. Трябва да ме защитиш, защото сме сгодени. Сгодени ли? Не, драга, нищо подобно. Пъзлио, знаех си пак същата история. Така ти се пада. Чакайте, млъкнете. Сега ще се разберем. Джослин Гуанипа, кога съм ти казал, че сме сгодени? Припомни ми, защото съм забравил. Някога да съм ти заявявал... Любов моя, живот мой, хайде да се сгодим и винаги да бъдем заедно. Да си чувала тези думи от мен? Скъпи мой, не ми ли казваше, че държиш на мен? Казвах ти. А ако не държиш на мен, значи съм уличница. Не, скъпа, не си. Уличница, която захвърляш като нос на кърпа. Тогава защо всеки ден си купуваше дъвка от мен и ме умаяваше с приказки? Отговори ми, Ангел Могойон. Защо? Защо? Евклидес, разбираш, че трябва да потъпча гордостта си и да започна да търся дъщеря си по всякакъв начин. Разбирам те, братко. И няма нужда да ти казвам, че телевизията е на твое разположение. Поне с това мога да ти помогна. Благодаря ти. Знаех, че мога да разчитам на теб. Носиш ли снимка? Да. Ето я. Щом я покажем, ще започнем да получаваме новини. Такова красиво лице се помни лесно. Веднага ще се обадя на директора. Благодаря ти. Госпожице, свържете ме с шефа на прес-центъра. Джослин? Джослин? Добре, добре, Ангел Кустодио. Ела тук. Ела тук бързо. Бързо. После ще си поговорим. Джослин, дъще моя, знам, че за една жена е трудно да проумее същността на мъжете. Ние сме или животни като съпруга ти, или отрепки като моя син. Но мисля, че все някога ще срещнеш мъж, който няма да те бие. Ти си много красиво момиче. Убеден съм, че ще срещнеш мъж, който ще те обикне заради твоята хубост и заради добрата ти душа.
Толкова сте мил с мен. Никой не ми е говорил така. Чакай, чакай. По-добре е вече да си вървиш. Ние имаме да поправим още много мотори, карбуратори, ауспуси, какво ли не още? Ами пан Дъсукър, той ще ме търси, ще ме убие. Отиди в полицията, дете мое. Поискай да му забранят да те доближава. Да, да му забранят. Млъкни, поискай съдебна забрана, така че ако пак ти посегне, ще повикаш полицията и ще го приберат на топло. Ако желаеш, мога да те изпратя до участъка. Лут ли си? Какво, в полицията ли да отида? Да. Не, не мога. Аз съм му жена и той ми е съпруг. Не, няма да отида. Така мога да загубя и двамата. По-добре с звяр, отколкото сама. А ти, Ахил Могойон, внимавай. Никой не може да измами Джослин Гуанипа. Да, Аурелио, дъщеря ти е постъпила детински. Но трябва да призная, че така е по-добре. Ириарте никога не ми е бил симпатичен. Защо не дойдеш с мен в студиото? Да видим как ще покажат снимката. Добре. Извинявай. Ало? Татко! Патрисия? Ти ли си? Гледахте третия епизод от венецуелския сериен филм «Богато момиче», представен от Mustang Entertainment Group и Coral Pictures. Превод – Чавдар Маринов. Редактор – Светлана Ахчийска. Филмът е озвучен от програмна къща Тивия по поръчка на Български текст ЕООД. Pero al final ganó el corazón. Y hoy más fuerte que nunca gritaré. Al mundo entero se lo diré. Eso es verdad y tú lo sabes bien, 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 bien. Mi niña mimada, siempre te amaré. Estoy amando. Estoy llamando.